малко тук някаква лига. Разцъкваме, решихме. Защо да не заснеме? Ама, сега снимаш ли? Може би. Добре, това е хубаво. Бе, тук бе, Мършо. Ма неверно, снимаш ли? Да бе. Здравейте! А това всъщност да кажа го слуша това момче, което играе този герой. Лъже. Ти лъжеш, не се срамувай. Лъже, защото е идиот. Ай. Оу, това заболя. Когато си твърде голямо про. Да, за жабата ли говорим? Ма не, нали ние тази игра се лигавим. Не, ти се лигаваш всяка игра. Я го бива, бий го е. Добре. Аз си се лигавам. То много бързо е. Хилма. Я бега. Гледай го е. На. Професионал. Аре, няма много мана, бе. Преби го е. Едно кюти беше, бе. W, нямаш ли рейндж? Имаш. Ай, бързо, бе. Така, бе. Нищо. Почваме да игра видеото. Лъкер, какъв лъкер, бе? Чая ти хилпнат да не умреш пак. Не мога. Добре. Не, аз говоря на жабата. Не, ти да умреш от жабата. Аз говоря на жабата. Това ще си играе мастър. Демасия! А що съм цъкнал миньона, бе? Добре. Нищо не сте видяли. Или чули. Почвай тук да не си ще така. Everywhere, му. Тя, винаги ли е има лак тук? Та ластовица е силна. Браво, Tower Dive. Няма ult. Нищо. Нямам рейндж. Бегай, не мога танка. Да! Нищо. Ще го преживеем. Утре. Софи, я ганси, ме. Не взимай на противника едно. At the dolly and he shook his head and he said, Miss Polly, put her straight to bed. He wrote on a paper for a pill. I'll be back in the morning if the dolly's still ill. I'll be back in the morning. Наблюдавай, дами и господа, нашата невероятна Катарина. Чакай, гледай, оцелявай. Как ми стил на миньон на този миньон? Аз не можах да взема един. Аре да ходим да ги пребим. Идваш? Добре, чао. Идва Волибер, ако искаш да го пребим. Никога. Добре. Взима дракон. Аз не обичам мечки. Обичаш ли дракон? Марто, ти не обичаш мечки, ама те обичат. Бе, с това умрял, видало. Нищо